Здравейте, приятели! Намирам се. Това Северна Македония ли е? Душко, Северна Македония. Не. Няма проблем. Така. Качихме се тук в покрива на една къща. Нема. И гледаме с хората. Гледаме по дупките и стигаме до тук. Един перон. Може ли? Перон! Да. И какво виждаме тук много дълбоко? Може ли тук с телефона да светиш? Е така, не мърдай. Арно. Много е вътре, не може да го видим. Не. Може ли да чупиш с тислата? С тислата. Чупи. Всичко. Чупи. Давай, че клипа върви. Бягай. Душко, махни се назад. Види ли са? Не. Той е Туринов. Момент. Тук удри. Чакай, аз виждам. Душко, махни се да ни ти удари очите. Така. Перон. Снимаш ли? Не, дай финер, дай тук до мен. Тук така прав. Чупихме тухлата. Това е напъхано доста вътре. Душко. Его къде е? Ръкавици да си сложа на ръката. Не с голи ръце, не, приятелю мой. С голи ръце, не. Не факей. Коси от умрел. Виждаш ли коси? Виждаш ли? Инга, виждаш ли? Коси от умрел. Гледай колко много коси. Видиш ли? Видиш ли коси? Гледаш. Къде го найдохме? Тук в дупката ли? Тук ли беше? Тук беше. Живи и здрави.